Вади, какво правиш, бе? Дигам си папката. Ето това е най-новата звезда за този месец, за този модел. И това е модел зелено и червено, който се слага по всяко нещо. Ама Кичо, какво имаш от нея? Хайде сега да пием едно кафе. Вери кафето колата. Направи ли едно кафе? Ако дараш на цигара, ще ти дам. Ако не може, нищо няма да правя. Абе, как няма да ти дам една цигара? О, почва да гледам на ръка, няма да предоснаш. Не те прокопаре. Така ли? Ши. Ей... Ще правим допълно неки работи. Ще има парички мако кафе, una altro. Да, баба, да? Менте. А ти не си прокопай. Давай. Нищо няма да стане повече, само това ще бъде. И най-новия модел на щипката и на веждата се зададе от моята кашлица. Да. И сега нека да вземем 2 чаши да сервира Влади щипката по едно кафе. Едно кафе, две кафе, всичко ще направим каквото можем. Ама тя розбита ръка. Познаваме тързение от къщата. Хайде сега, аз ще взема едно кафе, ти после ще ми гледаш, а? Ще гледам, ало. Ма не е на джез, бе. Да не ги дават тия работи. Аз имам да гледам 3 деца, а ти без парица да ти гледам. Такива работи. Може. Уне евро. Едно евро пак искаш. Хайде, Барсиктеро, тук. Ами няма те гледам па на ръка. Гледай си работата тук. Аз да си гледам. Io non mi preoccupare niente, a tu che ti preoccupare? Ти не знаеш какво ще става за напред в живота. Аз всичко знам. Защото аз съм това, разбираш? Да. Аз да си дам малко кафенче. Добре, айде сега, по-бързай. Solo 50 centesimi. 50 да ти дам сега. Беше едно и сега 50. Какво има? Оферта ли има? Хайде, добре. И какво? По-малко, че не може и повече да направим. Да. Виж, това е една друга инструкция, която може жена да си играе с него. Вземи захар. Еге. Пренда захаро, пича. Хайде сега да видим. Как са пи той кафе, бе, брат? Преди да се гледа. Ма трябва да си намислим нещо или не? Трябва, защото щипката няма да близки после. Щипката трябва да ти каже това, нова. Тази щипка мисли, ти за какво си мислиш, че тук? Ти за какво си мислиш, че тази щипка тук? Кога на Дзукерово е? Колко да? Долу е медзо. Медзо. Ама по медзо. Бе. Жира. Но така. Хайде вземи по една тутунка да идеме да се караме на рънка сега. Това е колко мускули. Малко мускули прави. Осънал си, бе, човек. Осънал си. Мария, прима, по килограм да било. Било по-големо било. По килограм да. Добре, хайде сега толкова. Dove andiamo adesso? Andiamo a fumare e prendere un caffè. Io vado a dormire, tu vai. Dai.